Поздрав за всички! Bърза ли току-що пурка? Леле, мисля си ще се побърка. Леле, добър вечер, кой да стая има ли? Да изпълня да отнива спомени. Колко взимате за час, два или три? Заплащането става ли срещу сълзи? Срещу сълзи. Добър вечер, бърза стая има ли? Дали мотел е тук за бързо влюбени? За закуска не сервирайте храна. Ще закуся с моето чувство.